И какво става, хора? Аз съм MonsterBG и както виждате днес играем Майнкрафт. Мисля да направим един свят на Survival, на който ще оцеляваме. Ще го кръстим така и да започваме. Сега ще почакаме малко и всеки момент трябва да започнем. Супер. Супер. Имаме си вилидж. Отиваме да посъберем малко дръвца. Вече си имаме легло и храна. Виждам sugarcane. Така. Отида да взема sugarcane. Или всъщност ще... Упс. Дойдем метода тук, ще поставим един крафтинг тейбъл, ще направим набързо една брадва. Упс. Че толкова. Сега. Направим така. Оп, лоп. Лоп. Добре, готови сме. Само издаем крафтинга. И се махнем тук. Добре. Ще вземем там онзи sugarcane. И там. Юху. Тук вече ще подпората прибита овса. Къде отиде, бе? А къде е пръжалът? В мене. Сега ще идем до селото. И се чудя дали да живея в селото или да се махам от тук. Мисля тук да живея. Вилиджър. Какъв е този вилиджър? Бъчър, 17 пържа, емералд. Не, за нищо не ставаш. Добре, ти... И ти за нищо не ставаш. Ей, ти си Librarian. Йо, как познах? Smite 2. Интересно. Ти ли си същия бъчър, да? Някой тук? Не. Упс. Тук да има някой? Тази къщичка ми харесва всъщност. Може да станем тук. Добре, тук има едни същи вилиджери. Има точно 3 къщи. Даже 2. Това село е много пусто. Но все пак ще живеем тук. Чуя се да живее в една от двете къщички и да си направя нова.
БГ ма овсо. Вече съм намалил много малко храна, трябва да се понахраня, затова ще изям, мисля, късти. Пак ще това бътчер, бе. Тук има точно трима вилиджери, живеят в две къщи. Пусто село, пусто. Да, се махна тук. Не знам дори защо скочих. Не е вълната. Нещо, което няма да ме е толкова жал за него. Упс. Искам си го. Може би друг път. Добре. Също. Добре, какво да направим сега? В тази къща? Или тази къща? В тази къща. Само че ще махнем тези слабчета. И може би ще ги сложим. Тук и тук ли са по два слаба? Защо? Ще го направя по-хитро. Ще ги вземем. Колко имаме вече? 22. Така изгледа по-хубаво. И събираме и дърво така. Има още 3, 1, 2, 3, значи тези трети ще счупим. Ето, едно ни трябваше да изгледа по-хубаво, да? Добре, както и да е. Ще поставим крафтинг тейбъл точно тук. От тази страна сложим така. И тук си имаме даже очертано място за фермичка, но тук ще сложим, трябва да има малко дърт. Под малко имам пред едно. Това. Упс. Кушва е дърт. И мисля тези три блока. 1, 2, 3, 4. Всъщност ще ми трябват фенсове. Добре, няма значение. Ще правим тези три блока. Така широчина ще сме входа към мината. Така. Но фенсовете не трябват фенсове, защото тук е малко грозно така. Да си летят във въздуха. Това искам да я храната. Айде. Храната ми е готова. Ще похапнем малко. Добре, вземи това. Отиваме да понапарим малко дръвца. На къде бяха дървата? Дърветата. Имам 6 вълна. При първите 2 айрон ще направим ножица и ще почнем да си изключим новите работи с този, който ми искаше вълната. Така. Така. Колко имаме? 27. Добре. Сега на прибиране ще бием няколко овси.
Като... ай стига се. Мама. Ай ще биме там, не? XP. Юпи. Уп. Сега влизаме. Опс. Къщата. Сега го правим така. Сега пръчки. За... Къде се правеше? Мен не ми трябва такова. Как се правеше проклетия фенс? Ти не ми трябваш лайбрериан проклет. Бега тук, бе. Значи ще направим едно легалце. Ще го поставим точно. Бе. Бе. А така, браво. Ще го поставим тук. И сега трябва да видя как се правеше фенс. Ето го, бе. Ето фенс. Така. Ще направим. Ето така да си имаме. И започваме. И тези едно по едно да ги махаме. Те съм щях да ми трябват само 4 фенса. Аз ще ги направих. Бе. Ей така. Сложим. Само след 10 фенса, добре. Всъщност имам идея. Ще прибият тебе, бегат. За да си имам отделна фермичка, ще направим така. Са, колко блока да направим? Мисля, че добре. Ще ми трябват още 3, значи... Аз ще ми трябва един фенс гейт. Добре. Значи ми трябват още... Два фенса и един фенс гейт. Добре, така. Добре, фермичката? Супер. Всъщност тук ми трябва още един фенс гейт. Сега ще го направим. Измайсторим. Така, ето го фенс гейт. Добре. И сега влизаме тук, такова офсете, излизаме, затваряме и излизаме насам. Добре. Измислих го.
Сега ще позберем малко дърът там, да запълним дупчицата. Там, така, така, така. Не знам дали ще ми стигна обаче. Упс. Браво, взех си го. Ще ми стигне, добре. Готово. Сега. Идва трудната част. По-скоро не трудната ми, бавната част, в която трябва да изкопая всичко е това до 11 левел. Така. Както виждате, това няма да стане много бързо. Няма смисъл за какво да ви занимавам да го правите с мен. И за това ще се върнем, когато стигна 11 левел. И какво става, хора? Отново сме тук. Сега тък му излизам от мината. Ето, това е. Ето ще малко точове. Така. Ето тук. Вече този вилидж си го затворихме. Този не знам какво прави тук. Ще легнем да спим. И сега ще им да ви покажа мината. По-скоро се сегавам. Да, намерих малко айрон. Имам 11, имам една кирка, имам малко злато. И мисля, че е време да направим честове. 2. Е така, тези 3 да не стоят така. Добре. Сега къде ги поставим? Тук няма да ми хареса. Тук ще бъде единя. Тук другия. Добре. What? Това не трябваше да става. Как го убих с един хит? Смеше да го бях ударил, нямаше да умре ведно от първия път. Да, ето първия проблем. Няма да се отварят. Първият проблем вече е решен. По-скоро. Вече е решен. Сега, това ни трябва. Това. Стълбите няма да ни трябва да сега. Така да има малко блокове в мен. Така, въглищата ще ги остават тук. Ще направим още 3 печки, 5 печки, какво раз? Втората. Така. Или не? Така, и тук ще сложи още... Сега ще ги направя още
Направо още две. Упс. Така. Ей така. И всъщност да е тялото ще... Ай стига. Е така. Този кретин тега малко пречи тук, но това... Махаме го. Поставяме го точно на неопределено място. Нека си читам. 360 такова, така. Така. Три, 4, 5, 3 и 3, 6, 1, 7, 4, 4. Хора ще питат как ги върша, и аз не знам как ги върша. Тук не, сложих ли вече? Така. Сега какво? Ми да слезем, да покажем мината, метата така. По този път ще слиза надолу. И така. Тук сме точно на Y11. И как чувате, може би чувате, не съм сигурен. Аз чувам зомбите и лава, които са в тази посока. Здравей! Идвам с мир. Искам да дойда при тебе. И искам ендър перо. Какво става тук, бе? Какви са яки? Направим скриншот. Юпи, имаме си ендър перла. Ноп. Този ми даде ендър перла. Така. Тук имаше малко голд и аз направих тези работи, за да мога да стигна до него. Упс. Там виждам айрон. Торчове. Ето го там. Вижте къде отиде айрона. Как го изпусна. Аз си оставих блоковете, супер. Трябва да вземем малко кабелстон. Мислих, че умирам. Ужас. Блока ми падна, супер. Тези би трябва да ви стигнат вече. Добре. Сега продължаваме там да видим какво има. Така.
тук виждам още айрън. Още лава има там. Мисля, че трябва да някъде да има и диаманти. Както гледам, тази равина е доста голяма. Смахме тук. Лава. Моля, стори ми се, че това е диамант. Ужас. Не ужас, Дени, но не е диамант, който е ужас. Ако беше... супер, е злато. И вода, и обсидиан. Добре. Хора, мисля да се разделим тук. Ако клиповете ми ви харесват, абонирайте се за мен. Не забравяйте да харесате, нито пък да оставите по един коментар. Това ще бъде всичко за днес и ще се видим в следващия клип. Чао!